Моето ежедневие. Обикновено ставам много рано. Събуждам се с голяма мъка. Оправям си леглото и отивам в банята. Там се измивам с хладка вода. Измивам си зъбите с четка и паста за зъби. Понякога взимам и душ. След него винаги усещам бодрост и сила. След това закусвам. Приготвям си закуската сама. После разтребвам масата. Обличам се, гримирам се, сресвам се пред огледалото и отивам на работа. Чакам автобус на спирката, отивам до павилиончето и си купувам днешен вестник. Автобусът идва. Качвам се и сядам, ако има свободни места. Винаги си купувам месечна карта предварително, затова не плащам в автобуса. Пътувам с автобус до метростанцията, слизам на перона, качвам се във вагона, пътувам 2 спирки и излизам от метрото. После се прехвърлям още веднъж и най-после пристигам на работа. Цял ден тичам от задачи. Имам само половин час обедна почивка. Иначе все съм на крак. Обядвам ли? Не. Хапвам сандвичите, които вземам със себе си и това е. Връщам се късно, вечерям, гледам телевизия, понякога излизам с приятели и си лягам рано, понеже съм много уморена.